Взимам решение, че не искам да се махнеш от вас. Да. Добре, има още тук е същото. Идвам при теб, Саша. Тук е същото, да знаеш. Кое? Толкова е опасно. С тебе ми е много спокойно. Да. Какво ще ми разкажеш днес? Страшна история. Я? Ох, тя е малко дълга, обаче пък е много интересна. Тя затова е пък и толкова интересна, защото е толкова дълга. Сега, трябва да запознаем обаче хората, които не са толкова близко до онази история на Чили, която се случва през 70-те години или по-конкретно 83-та година. Но ако започва от начало, главният герой на тази история, неговото име е Карлос Умберто Касели Гаридо. Обаче този човек, понеже баща му е унгарец, той се ражда 50-та година в Сантьяго. Баща му е унгарец и той приема неговата фамилия, Касели, така остава. Гаридо, майка му остава с тази фамилия. Но този човек буквално променя политическата история на Чили. Не само футболната, но и политическата. Той е изключителен гений в футболната игра, така да се каже, за тази страна. Да, връщайки се на 73-та година, на 11 септември, тази сакрална дата, която явно има нещо за да променя политическите истории на много държави, 28 години преди онзи 11 септември в Съединените щати, се случва нещо в Чили. Държавният преврат, когато тогава Аугусто Пиночет завзема властта заедно с военните и Салвадор Алиенде, който е президент по това време, отказва да даде властта и предпочита да се самоубие. Самоубива се публично. И тогава започват истинския терор и репресия в Чили, защото хората, които са подкрепили Салвадор Алиенде по това време, се опълчват срещу преврата, но пък нямат онази сила, която самият Пиночет налага. И това, което е основополагащо в този момент, след завземането властта в Чили, е това, че той превзема националния стадион Сантьяго и го прави концлагер. Събира хиляди хора вътре. Говори се за над 40 хиляди души, които са минали през този концлагер. Говори се за над 7 хиляди убити по време на целия този режим на този стадион. Било е нещо страшно, между другото, но интересното в този случай при самия Касели, че той по това време е изключително популярно име като футболист, голмайстора Коло-Коло, който е един от най-известните отбори в Чили. И съответно той е легенда. Футболна легенда в страната. И този човек се опълчва на Аугусто Пиночет, но цялата история става много интересна в последствие. Как през всичките тези години, които той не приема режима, какви действия предприема спрямо самия Пиночет. Да, действието се развива 73-та година, както ти казах. Това е годината преди световното първенство в ФРГ или Западна Германия тогава, през 74-та година. И естествено, те трябва да играят световна квалификация. Избухва терора в Чили. СССР трябва да гостува в Чили, на стадиона в Сантьяго, но казват абсурд. И отказваме да играем там, защото в крайна сметка знаем какво се случва. Това е място, където се тероризират хора. Това е място, където по един и друг начин хората биват избивани. ФИФА обаче излиза и казва, не в никакъв случай матч трябва да се играе, предстои световно първенство. Ще пътуват представителите на СССР за Чили. Заминават, като първият матч е 0-0 в Москва, заминават за стадиона в Сантьяго. Матча започва. Естествено, руснаците по това време нямат никакво желание да този матч да се играе. Излизат на терена и това е гола, с който Чили буквално необуспокоявани стигат до вратата, отбелязват гол и съдята дава край на матча. Записват резултат обаче 2-0 и с този резултат чилийците се класират на световните футболни финали през 74-та година. Ама героя на днешната история ли вкарва гола? Героя на днешната история вкарва гола. Касели. И след това той излиза и крайно разочарован казва, че за него това е срам, това е позор, това не е футбол. И не се чувства щастлив, че Чили се класира на световно първенство. Да, обаче той прави нещо, което до тогава немислимо за режима в Чили. Той заминава за Европа. Подписва с Леванте в Испания. Когато, знаеш, по това време, то беше също и в България. Много трудно беше футболист да излезе да играе в Западна Европа. По същия начин и в Чили. Но той пренебрегва всички тези забрани, заминава за Испания, остава там до световното първенство. През това време се прави реорганизация в всички министерства, които са в Чили. И всички са надени, че Мустакатия, понеже така му казват всички, Мустакатия китаец, той с малко дръпнати очи заради баща му, който е унгарец и който пък има някаква китайска жилка в миналото. Не трябва да играе на световното първенство. Обаче пък това е най-добрия. И Аугусто Пиночет тогава взима решение, че или ще пострада неговия авторитет, ако не го викне, по-добре да го викне, но пък ще го отмъсти по един или друг начин
във времето, да, което се изслучва. Отивата световното първенство в Ферегия тогава 74-та година, обаче целият отбор е затворен от военните на Пиночет. Те са пратени в Германия. Пазят отбора денонощно. Няма възможност нито един от футболистите да излезе навън, да разгледа, да види какво се случва. Дори партията, които са организирани за другите първенства, за другите отбори по време на първенството, чилийците нямат право въобще да участват, да, там. Само че по времето на световното първенство, тази жена, това е майката Олга Гаридо, да, на самия Касели, която естествено е арестувана, която е подложена на терор в Чили, за да може да се отмъсти на нейния син. Ама защо? За това, че той казва, че това не е футбол и той не иска за това? Не само това, той бяга от страната. Той напуска страната. Обявява се изцяло срещу Пиночет. Той е с крайно леви убеждения. Да, и казва, да, че ще направи всичко възможно, за да промени действителността в страната, с каквито и сили да такова. Оттам от съседне започва и мача в Ферегия и Касели се превръща в първия футболист, който изгоря на световно първенство. Тъй като самата преса, която са оказали военните върху тях, там те са искали да агресират на терена и това прави самия Касели. Да. Естествено, отпадат от груповата фаза на световното първенство. Прибира се отбора, но без него. Той остава в Испания. Седмици, месеци наред майка му измъчвана. Той не знае, понеже тогава няма такава интернет връзка, както е сега в момента. Телефоните, които са спрямо Чили, са спрени. Той не може по никакъв начин да направи нещо, което да се свърже с семейството си. Смята, че всичко е нормално в страната му и няма никаква представа какво се случва. 80-те години той се връща обратно. Играе и световното първенство 82-та година, но 85-та година слага край на кариерата си. И тогава вече става този исторически момент, защото цялата страна, знаеки, че той е истинския футболен бог на Чили, той прави бенефиса си на същия този стадион, където са измъчвани тези хора. И тогава, забележи, идват 80 000 души. Започва да скандират един рефрен, който е никога повече, никога повече. И той тогава по този начин разбира, че явно хората са готови за революция. Явно по един или друг начин те не искат Пиночет да продължава да управлява. Но малко преди това, как се случва всичко? Те са поканени в двореца на Пиночет, за да може да се дигне авторитета с прямо известните по това време хора. Тогава той отказа да се рекува с Пиночет, което е нещо нечувано до този момент. Отказва и снимка. Тоест Пиночет му подава ръка, той отказва. Ръка, той се скрива обрат. Целият отбор трепери, защото очаква нещо да се случи. Но той е изключително смел. Да. Идва момента 88-ма година, когато предстоят избори. Изборите са абсолютно нагласени, Пиночет трябва да спечели с всичко. Просто е в някаква формалност. Но след този матч, в едно телевизионно студио, когато вече телевизиите започват да имат малко повече свобода, странно как, се появява една жена, която започва да говори за терора, за мъченията, която започва да разказва колко много време била измъчвана. И тази жена се оказва именно Олга Касели, майка му. Но на всичкото отгоре се появява и той, заедно с майка си в ефир, и разказва, че е време Чили да се събуди и Чили да направи революция, за да може да се освободи от този терор, който налага Пиночет. Изборите идват и както всичко е нагласено и както всичко трябва да се проведе формално, крайна сметка Пиночет губи изборите, това е 90-та година с 56 на 44%, всички гласуват на референдума против. Нещо време вече над 70 години той продължава да бъде легенда. Има статуи. Това сега... Това е той, да, това е той. Увековечен е като герой, като бог в страната, защото той сменя режима с всичко това, което прави с действията си. И тогава той носи тази червена вратовръзка, която е знак на протест срещу режима, защото левите му убеждения просто показват, че той няма да се съгласи с това нещо. Всичко приключва 90-та година, Чили е освободена страна, свободна страна и вече той става човека, който наистина загърва миналото по един или друг начин. Вече не иска да говори за политика, дори не разказва за политика, просто в момента е коментатор на футболни мачове, хората го обичат, разпознаваеме. Та този мустакат малък човек, който тогава 70-те години променя историята на Чили, остава до ден днешен легенда в не само в футболната, но в политическа история. Много хубава история ми разказа, Саша. Друга седмица още по-хубава. Там ще за едни измами. Или страшно за измами? Да, това е много интересно. Добре, една реклама. Една? Имаше една песен за Алиенда, е пример за нас. Ще умрем, но в родината своя пак ще върнем народната власт. Да. Виж какви неща. Какво да ти кажеш? Времена. Добре. О, Станислав.